По проект с участието на Националната гимназия по ветеринарна медицина професор доктор Димитър Димов в Ловеч бе създадено практическо ръководство за екологичен и приобщаващ туризъм за учители, както и аудиогид версия за нуждите на 50 ученици с увреждания и още толкова професионалисти с превод на английски и на 8 езика. Това стана по френски проект на програма Еразъм Плюс, приобщаваща и устойчива геймификация в училищното образование. Работата по проект беше представена от директора на Националната гимназия по ветеринарна медицина Габриела Георгиева. В този проект участваха 8 държави, между които България, Кипър, Испания, Гърция, Франция, Румъния и Турция. В резултат на това имахме 3 резултата, които трябваше накрая да получим. Първото беше едно практическо ръководство, което е за екологичен и приобщаващ туризъм. Ние имахме една глава, която беше свързана с проучване на добрите практики в България и в Европа. Освен това, ние бяхме водещата организация по този резултат 1. И ние отговаряхме за това този наръчник да се случи. На второ място беше създадена тази сериозна екологична игра, която представлява всъщност една симулация в реална обстановка на хотел и на ресторант. И това беше една възможност, всъщност това е една възможност предприемаческите решения, които учениците биха взели, им дават точки, екологичните решения, устойчивите, всъщност им дават точки. Тук обаче трябва да отворя една скоба и да кажа, че тя е насочена и всъщност целият ни проект беше насочен и към хората с увреждания и с тяхната интеграция, което също така е един много сериозен въпрос, който беше решен по време на целия този проект. Ние направихме едни насоки в училищното образование, като проучихме различните учебни програми, които са свързани с тези проблеми. В крайна сметка вече имаме реализиран сайт, имаме Фейсбук страница, ще проведем една имейл кампания. Проектът бе насочен към специалността контрол на качество и безопасност на храни и напитки, като с негови продукти се дава добавена стойност на практическото обучение на учениците от Националната гимназия в Ловеч. Това е възможност за участие в международен екип за създаването на резултати, които ще развият предприемачески умения, екологично мислене и устойчивост в този сектор. В резултат на дейностите е направено проучване как да намалим хранителните отпадъци, добри практики в България и Европа. Създадени са и насоки за училищно образование за професионалните училища в направление хранителни технологии, посветени на насърчаването на приобщаващ и устойчив туризъм. В хода на проекта учители от Националната гимназия по ветеринарна медицина професор доктор Димитър Димов в Ловеч участваха и в 3 международни конференции в Мадрид, Анкара и на остров Корсика, където представиха своите разработки по различни теми.